всички тръгнаха бързо. Ние ще наваксваме на спускането. Каква яка гледка има тука. През училище ли бях минала? Ще мине през Римския стадион. О, тука е пътинка. Оборудвали с номерца. Ние сме в Пловдив. Ето ще участваме на едно състезание, което обаче не е състезание, а е парти. Има музика, танци, песни, пиене. Ще забавляваме. Единственият проблем е, че 32 градуса в момента. 6 часа най-ново да стане 31. Но ще го преживеем. Ще трябва да изкатериме всичките тепета. Тръгваме от Бунарджика и финишираме на Младежкия хълм. Сега отиваме да си вземем стартовите номера. Здравейте! Ние си ги попълнихме тези неща. Браво на вас, поздравявам ви, толкова малко хора поправят. Е, ние сме свикнали, защото на други места ни карат лицеви опори да правим. Олей! Имената ми? Тук сме на бърпите. Да. Еми бърпи, ако трябва и бърпите. Що са? Да. 186, заповядайте. И... 164. Не сте поръчали климатика да го усилят? Да, да, да. Започна. И само след старта. Още малко да, и... Да, сега да не хабим тук. Именно, именно. Все пак трябва добре. Да ми се през НБТП отгоре, от долната част, така беше ли интересно. Въпросът е да внимавате и да се забавлявате. Има бира, има вино, така че по пътя всеки е добре дошъл да участва в събитията, както му е кеф. Е най-легендарната лимонада на Джандема, където ще бъде и последното време измерване. Оттам тръгвате надолу към финала. Точно в 6 часа тръгваме. Готови ли сте за ТП Джамборе? Здравейте от мен. ТП Джамборе е едно събитие от спортно-културния календар на град Пловдив. Виждам, че в тази топла съботна вечер става още по-горещо. Виждам, че настроението вече е на 6, така че ще става още по-добре. Какво да кажа, забавлявайте се, след малко ще дадем старта. ТП Джамборе 2024, първо издание. Всички тръгнаха бързо. Ние ще наваксваме на спускането. Тръгваме нагоре към Альоша, Бунарджика, по главния път.
Браво, Вики! Благодаря! Само така си нашето вдъхновение. Тук по-леко сега, после ще наваксваме надолу. Нали? Да! А, така. А, то първият бак ще видим. Айде, почти изкачихме на лоша. Ей, голям зор. Слизаме по по-краткия път от Алёша. Малко е кълдъра, не хлъзгам за моите асикси. Ама... си я спускаме. Първите вече са на джумаята. Ние се мъчим тук по тия стълбички.
Ама сега ги минаваме и дето се вика, почвам да бегам бати. Седемте пета. Почваме с Бунарджика, което е Алёша. Продължаваме към Стария град. Продължаваме към Джумаята. И Баирбе. Тук това е Сакат Тепе. Но май само ще го обиколим. После ще окатерим. Старата часовникова кула. Нас. Вече сме вир вода. Пловдив не е човешко. 32 градуса. 6 часа. Яки гледки. И то ако не е нагоре, ще е стълби. Внимаваме. Още надолу. Като едни. Един на ни. Ще мине през Римския стадион. Благодаря. Thank you.
продължаваме към стария град. През капана. Добре, че има кой да ни показва път. Че иначе в капана се губиме на момент. Подлез. Като има състезание в Пловдив, трябва да има подлез. Иначе не е културно. А сега наляво. Ще минем през Хисар Капия. Ако не обърнем някъде, гледам. Античния театър. Мерси. Са? Вътре ли? Де да знам? Оне климатика по-совет. Що ни лъжат така си? Да, вътре там. Не, не, не. Това май който иска мой да разгледа. Ха! Ах, че яко! Наляво? През директорския кабинет? Ректорския, не? Скоро за кинеш ли бях минало? Това разбрах, това е, за да има повече стълби. Явно на бройка стълби трябва да докарам. Наляво. Наляво, наляво. Хоп. Мерси.
Тук сме надясно май. Значи, който не знае, стария град. Насам ли сме? Слъж, да. Няма ли да се качваме до небе? Имаш стрелка надолу. Добре, на небе тепе няма да се качваме. Принципно, стария град е разположен върху три тепета. Тепе тепе, Тексим тепе и Джамбас тепе. Така се образува трикълното. В момента слизаме по Тексим тепе. И отиваме към Джумаята пак. Ей, добре, че е маркировката. Тук е дадено, но... нищо. От тук ли сме? Да. Айде малко по главата. Чудя къде беше бирата. Направили са ни коридорче специално за нас. Много яко. Мерси. Оп, оп, извинявам се. Имаше лек блокаж. Тук, на къде? На там. Давно не бяхме китерни стълби. Понеже има още едно много тежко тепе, тук ще спаста малко сил. Най-накрая Пловдивско равно. Може ли малко път? Тома. Мерси. Пловдивска. Мерси. Мерси. А, стълби, знаеш, по-ме стълби сме ние на там. Да.
тук си бъм. Тука, тук. Така беше, имаш ли? Имаш ли табелки и стрелки? Сега връщаме. По същия път връщаме. Пресичаме руски. И там си наляло. Внимателно имаме бягащи горе, внимателно пазете се. Тук може да се подкрепите. Имаме минерална вода, диня и банани, поне това виждам от тук. Ябълки не водят портокали! А и портокали също! Моля всички бягащи да се подкрепят! Значи не съм сигурен къде имаше повече стълби. На ОББ Vertical Run 24-те етажа или на ТП Джамборе. Се намира едно от тепетата, което в годините е било заличено и е останало само една дупка. След време предприемачи иска да построят 70 метрови сгради, но вместо това построиха мол и сега минаваме през мола. Вау, така е пътинка. Е, подишахме, тот подишахме. Излизаме. Право към младежкия хълм. Тук бягаме 40 минути. Не знам, Стефан Аврамов го е взел за 44 или 46 беше. Но финишеру ли? Не, не е днеска, по принцип сегмент. Ама сега малко по-дълъг. Защото ги нямаш стълбите там. Да. Някои места ги нямаш. Е, тогава, значи... Сега си 1 км отгоре. Той днеска няма да играе. Така че не знаем за колко ще го направи. Но той се стартира, не? Мисля, че не.
сега надясно. Надясно. Мега яка гледка. Само нагоре, викаш? Да. Е. Не остава? Да, бе. Много яка панорама. Вече сме на Джембем тепе. Това е най-далечното тепе. Турците са го нарекли така, защото на времето е било много отдалечено от града. И страшно за тях. Затова е кръстено страшното тепе. Мерси. Само какви има са? Как се пие на 170 пулс? Без джин се пие. Или на пръв. Хайде, къде сме? Наляво? Тук ще се пързалям аз. Завой! Сега ще видим и неговото време. И така, на 6-то място, а по изследния следващия участник. Браво, така. Да, браво, 11,1 км. Да видим сега и твоето време. Още един участник, а по изследния за него. Заповядайте на нашия пар да си вземете вода, плодове. Така, следващото време почвам да чета Николай Георгиев на 10-то място с 1 час и 11 секунди. 10 км и 100 метра. Дай! Браво, аплодисменти за него. Сега ще видим неговия номер, както и неговото официално време. Аплодисменти за следващия участник. Номер. Сега ще видим и вашето време.
Състезателите, заповядайте на бара, където се може да подкрепите с вода и плодове. Всички 100 метра, браво! Сега ще видим и вашите времена. И дама имаме! Аплодисменти за нея! Силни аплодисменти за дамата, която успява финишира през 11 км и 100 метра. Още един участник, още два участници финишират с добро темпо. Още един участник. Аплодисменти за него! Дай още малко, още малко! 11 км и 100 метра! Браво! Заповядайте на нашия парло! Силни аплодисменти, 11 км и 100 метра! Заповядайте и вие да се подкрепите! Еми, добре стана! Доволен съм! От час! 20 минути, 0,2 секунди! 40-то място! Веселин Златен! 1 час, 12 минути, 4 секунди! 48-то място! 1 час, 12 минути, 25 секунди! 50-то място, Николай Салабашев, 1 час, 13 минути, 14 секунди! 51-то място, Мартин Кутунов, Браво! Чакай да поздравя шампиона, браво! Благодаря, поздравление на теб! Мерси! А ти защо още бяга? Браво! Браво! Се забравиш. Браво! Забравиха и забравиха вече. А, не. Е, това няма как да го забравиш. Браво! Браво! Айде, лучо не остана! Браво! Много малко! Този с дядото... Браво. Този с дядото... Нещо... Беше... Успорял... И много... Исто ще е... Ама... Го видяхме... И дядо му каза, давай нагоре, не остана! Браво! Хайде бе! А сега де, къде е мама? Ето я! Хайде! Натискаме! Не остана! Тук сме наляво. Как беше? А, много стълби. Всичко да. Наред ли? Да. Супер. И треволяците? Не, треволяците не бяха проблема, стълбите мене много ме мъчиха. Да. Е, ти ако се бяха
особено спускането. А ти бяга ли? Еми, какво да правя? Да ходя. Ходих? Е, да, да, по много от стълбите ходих. Да. Ама минали през ректората. През едно училище. Да. И през мола. Да. Много забавно. А спираш ли се да си пинеш по просеко? Бори да не настига. Не. Много силен финален спринт. Ами аз не съм бягал. То ви кажа. Ако бягам на къде? Има едни широки стъпала, внимавай. Е, там са тъгълци. Да, да, иди, ще дай. Ето, видаш ли? Да. И тук свиваш надясно. Аз ще заобиколя. Живко Жеков с 51 минути и 10 секунди.
естествено ваучер от спорт 365, имаме медал. И на първо място Димитър Маринов! Честито, честито момчета, една бърза приказка от третия чуме. Как беше? Много интересно. Интересно приказка. Добре, Митко! Честито беше приказка. Браво, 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 браво,